Чакай да се поправя. Добре, е тази нека. Боже. Уизър ти си набрал, че ще ресетваш ти. Ами аз имам да ресетвам. Да ли? Е, бит, се вие я празват. Ето как е. Добре, убирам ти злато. Злато ти е. Той имаше ли аз не виждам? А, това ли? Чай да се разхода малко. Дайте, това е цялото. От тук докарах малко траш. Ти прави вече. Дай, дай, тук е тупела. А, така. Ой, не. Е, тук е лан, ела, ела, тук долу, там, долу. Тия фирмата ми се спава. Чуто си се дял сигурно в зеленото кръче, той то помага байна. Лайтинга на зарядка. Да, как ти да ти кажеш, не знам там. Чакай, чакай, ще ти е нагоре, да видя. Има ти един жълт. Опа. Еми... И чакай, отивам. Телепортер, бе. Дойде, дойде. Почти. Ле, ти много бият. Нещо гърми, така че не ме. Малко. Какво?
Çok kaliteli. Şurada böyle bir şey bu. Çek çek, ikna oluruz etme. Resetle direkt mi? Dem tip taraf. Evet. Kaçta öyle? Predvotelim. Doğru gidiyoruz. Kıskın pouch. Nereye? Ole ole ole. Bu ne tıraşı da ekip kokarsın. Стои на това зеленото чудното. Съм доста анен. Как да ми спуска? Мръдни, мръдни, мръдни там. Паса, почето долу. И сега ще остане. И той ще остане. Ами тия не са лоши. Трябваше ме преди. Знам. Къде си? Ага. Не, не ме разседнаха лошкия, че так му такова. Не, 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 прискачи го. Остана май на жълтия бухуците. Давай, давай, давай. Тук да. Първо да разсетя нека. Да. Включи. Той нека жо дойде. Да. Върна от там. Не става, не се грее че.
4%. Наверное, землю не самахнет. Что-то спит. Таймер. Так. Чек, чек, чек. Эй, так ну. Так, припадных. Ну что, я читаю компульс на пса. Слушай, к одну. Код точно по теле. Я вот сюда на мама капец подаюсь. Ну, кухня сегодня. Ай. Эй. Ай, дома. Да, у тебя. Кой. Па. Единение на половину. Кой, кой, кой. Ай, первое. Ну, крупно вече. Не знаю, дали мне моду сюда. Не, это только на. Добре, не се знае. Давай, давай, тиси, тиси.